Здравният министър обяви пред БНТ, че всеки областен град ще има поне една изцяло COVID болница. Ще има обаче и по едно лечебно заведение само за пациенти без коронавирус. Подробностите след малко в новините. И още в Посвета и у нас. България блокира преговорите за членство в Евросъюза на Република Северна Македония. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Възможен ли е компромис между София и Скопие? Учениците от 5 до 12 клас задължително с маски в час. Ще се върнат ли в училище обаче? Какви са вариантите? Областните и общинските кризисни щабове са тези, които трябва да вземат решение как учениците в съответната област и община ще продължат да учат. Скрито остава напрежението, скрито остава умората, която се натрупва. Полицаите продължават да протестират с искане на по-високи заплати от до година. Рожден ден в COVID-отделение. Ще ви срещнем с 96-годишна жена, която успя да пребори коронавируса. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте, във вторник, 17 ноември, аз съм Даниил Михайлов. България блокира пътя на Република Северна Македония към Европейския съюз. Страната ни официално информира днес Еврокомисията, че не е в състояние да приеме преговорната рамка, предложена към момента, както и проекта на декларация към нея. Според външното ни министерство, нямаме необходимите гаранции за изпълнение на поставените от страната ни условия. Европейската комисия се опитва да сътрудничи за постигане на компромис между София и Скопие. В ефира на БНТ външният министър Екатерина Захариева заяви, че на този етап България не може да подкрепи преговорите с Северна Македония. Германското председателство е готово да продължи да посредничи и за решаване на споровете между двете държави. Става ясно след днешния съвет по общи въпроси. С подробностите на живо от Брюксел сега включваме кореспондентът ни Деси Апостолова. Деси, добър вечер. След тази наша твърда позиция, какво следва от тук нататък? Добър вечер от Брюксел. Да, България представи своята позиция и за сега зелена светлина за начало на преговорите с Северна Македония и Албания няма. Германското председателство обаче в лицето на германския министър по европейските въпроси Михаел Рот е оптимистично настроено, че спорът между двете държави може да бъде разрешен и то още преди края на годината. Следващата възможна дата, на която министрите могат отново да обсъждат въпроса за разширяване, е 8 декември, когато отново има съвет по общи въпроси. Вижте още. Заседанието на министрите в съвета по общи въпроси днес трябваше да даде зелена светлина на преговорната рамка и на практика да постави началото на преговорите с Северна Македония и Албания. Зелена светлина няма да има заради позицията на България. Външният министър Екатерина Захариева коментира пред БНТ, че откакто съществува Република Северна Македония, продължава идеологията на Титова Югославия и води антибългарска кампания. Няколко са условията към Скопие, за да има промяна в българската позиция. Придържане към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Захариева каза, че не очаква извиване на ръце от страна на Брюксел.
От Европейската комисия за сега се въздържат от коментар дали преговорната рамка може да бъде променена, за да бъдат включени в нея българските искания. Не е ясно как спорът между София и Скопие ще се отрази на другата страна кандидат Албания. Германия се надява на конкретна дата за начало на преговорите с двете страни в рамките на нейното председателство. Стабилността и демокрацията в Западните Балкани са от централно стратегическо значение. Трябва да има ясно разграничение между двустранните конфликти, като този между Северна Македония и България, и въпросите, които са от общо европейско значение. Ние сме готови заедно с Европейската комисия да посредничим за решаване на споровете, за да има още по време на нашето председателство между правителствени конференции за начало на преговорите с Северна Македония и Албания. Дали процесът на разширяването на Европейския съюз отново ще потъне в задънена улица, ще стане ясно най-късно до края на годината. Деси, министрите обсъждаха днес и темата за върховенството на закона. Какви са изводите? Точно така, министрите обсъждаха днес докладите, които Европейската комисия представи в края на месец септември. Днес бяха обсъждани 5 държави, сред които беше и България. Ще бъдат обсъждани всички 27 държави членки. Всъщност по този начин Брюксел иска да покаже важността на този въпрос, свързан с върховенството на закона, още повече на фона на кризата за бюджета, която се очертава през последните дни след ветото, което Полша и Унгария наложиха върху него. Благодарим ти, Десислава Апостолова от Брюксел. И коментарите у нас. България защити своето национално достоинство. Така вицепремиерът Красимир Каракачанов коментира отказа на страната ни да подкрепи Република Северна Македония за започване на преговорен процес за членство в Европейския съюз. България потвърди своята позиция, че не приема преговорната рамка, предложена от председателстващия, защото проблемите между Северна Македония и България не са изчистени. Това, което се очакваше и което е правилната българска позиция, даваме шанс на колегите в Северна Македония в следващите месеци да коригират своята позиция и да седнат на масата на преговорите с сериозни намерения, а не само с намерения да минат между капките. България защити своето национално достоинство, защити своята история и достоинството на българските граждани. Според бившият външен министър Кристиан Вигенин обаче, има реална опасност България да изпадне в политическа изолация от страна на партньорите в Европейския съюз заради позицията си спрямо Република Северна Македония. В предаването още от деня Вигенин заяви, че в момента е нужна политика на външна комуникация, която да достигне не само до страните членки на Европейския съюз, но и до самите македонци. Много е важно ние да обясним, че България продължава категорично да подкрепя европейската интеграция и на региона, и на Република Северна Македония, и да не ни се вменява на нас вината, че едва ли не, ако ние не направим компромис със своите национални, ключови, бих казал в случая, национални интереси, ние едва ли не ще отворим региона за влияние на други, понеже чух и такава версия от някои политически формации в Европа, ще отворим терена за навлизане на политическо влияние на други глобални играчи. Мисля, че на България такава вина не може да се вменява и ако някой иска наистина да се върви напред с интеграцията, нека застане зад България. Ние сме разумна държава. България настоява Република Северна Македония да спазва подписания през 2017 договор за приятелство и добросъседство, а условията, които страната ни поставя, за да каже да за начало на преговори, да са част от преговорната рамка. Отношенията между двете страни се обтегнаха значително след октомври 2019. Сега по темата в студиото е Александър Марков. Добър вечер. Добър вечер. Сашо, защо въпреки призивите за добросъседство, братство, разбирателство, София и Скопие отново са в изострени отношения? Добър вечер. Отношенията между София и Скопие през последните 30-летия са нелеки. Първа в света през 1992 година България признава тогавашната Република Македония. 7 години по-късно, през 1999 година, подаряваме няколко стотин танка и артилерия на Република Македония, а премиерите на двете страни, Иван Костов и Любчо Георгиевски, подписват декларация за добросъседство. Поредица правителства в Скопие не спазват заложеното в нея, като четирите консервативни правителства на Никола Груевски в периода 2006-2016 буквално довеждат двустранните отношения до точката на замръзване.
Пробив е осъществен през 2017 година, когато на власт идва социал-демократа Зоран Заев и е подписан договора за приятелство и добросъседство с България. Създадена е съвместна мултидисциплинарна експертна комисия по историческите и образователните въпроси, която за 3 години работа постига договорености по ключови личности от общата ни история. През 2019 година обаче Франция стопира пътя на Северна Македония и Албания към Европейския съюз с настояването да се изкове нова преговорна рамка. Зоран Заев подава оставка, а българският парламент гласува рамкова позиция с условия да каже да на Скопие. Ключовите условия на България са следните. Страната ни не признава наличието на така наречен македонски език, а се придържа към формулировката официален език на Република Северна Македония. Настояваме Скопие да се откаже от претенциите си за наличие на така наречено македонско малцинство в България. Общата ни история да бъде тълкувана на база автентични исторически източници и извори. И не на последно място, наименованието Северна Македония да се отнася само към името на държавата, но не и към региона. Условията според страната ни до този момент не са изпълнени. Вижте още. Титовата идеология останала в наследство в Скопие, отказа да бъдат признати исторически факти и прокарваната антибългарска позиция сред висши кръгове в Република Северна Македония. Тези са проблемите, които спъват Скопие, според професор Кирил Топалов, член на историческата комисия. Ние особено така хората от комисията, които често ходим в Скопие, с голямо огорчение и с дори стрес, трябва да ви призная, установявахме и установяваме, че в тази държава нищо не се е променило от Титово време. Същия свиреп антибългаризъм, същата злост в отношението към България, това е абсурд. Е как може една такава държава да се надява, че България ще даде съгласие да тя да направи дори първите си крачки към Европейския съюз. Работата на историческата комисия през последната година беше блокирана от Скопие. Комисията още обсъжда средновековието. Ние с тях водим спорове, водим дълги разговори за неща, които архивите, историята, изворите отдавна са доказали. С тия фалшификации трябва да се спре и една държава, ако иска да бъде член на семейството на свободно развиващите се и почтени една към друга европейски държави, трябва да преосмисли отношението си към най-близката държава. Според бившия премьер на Република Македония в периода 2004-2006 година, професор Владо Бучковски, отношенията между София и Скопие се връщат назад. Това е стратешка грешка на България, коя ќе има последици не само за Македонија, туку воопшто и на процесот на проширување на Европската Унија. Според Бучковски, евентуалниот процес на интеграција на Скопие в Европейския съюз ще отнеме години. Времето може да бъде използвано именно за разрешаване на споровете с София. Преговарачката рамка не значи дека Македонија утре ќе биде дел од Европейската Унија. Има 6, 8, 10 години. Ке ги расправиме историските прашања кои во овој момент изгледаат дека се непремослива пречка. Не е така. Според експерти, българското вето ще донесе една основна последица. Веројатно това ще е дълъг период на замразяване на разширяването като процес, не само по отношение на Северна Македония, но също по отношение на Албания. Българското вето съвпада с ветото на Полша и Унгария на бюджета на Европейския съюз. Политиката на вето в момента като че ли прелива чашата на търпение. Твърде много вета стават в един Европейски съюз, който е в голяма криза и трябва да се справи с така, средствата и с усилията на всички страни членки. Според експерти, антиевропейските сили в Скопие и геополитически играчи с интерес на Балканите биха ликували, ако Скопие не започне преговори с Европейския съюз до декември. Но в съседката ни е необходима промяна в мисленето. Ние не можем да мразим тази държава, както те говорят в своята пропаганда. Ние обичаме тези хора оттатък. Те са наши роднини. Само, че те трябва да спрат да ни мразят. Простичка работа. Паралелно с дипломацията, историческата комисия все пак успя да постигне съгласие за цар Самуил, свети свети Кирил и Методий и свети Наум. Положителните развития в двустранните отношения само преди дни двете страни са домакинстваха Берлинския процес. Редовно лидерите на двете държави понасят венци и цветя на паметниците на Гоце Делчев в двете страни. Не на последно място беше възстановен паметника на българския полковник Кавар Налиев в Дойран, взривен от югославските комунисти по времето на Тито. Благодарим ти, Александър Марков, за напрежението в отношенията София-Скопие. Темата продължава тази вечер и в предаването Референдум. И за ситуацията с коронавируса у нас.
3519 са новите случаи с COVID-19 при направени близо 8000 PCR теста. Това означава, че 44,4% от направените тестове са положителни. Починалите през последното денонощие също са много – 152 души. Излекувани са 942. Във всеки областен град у нас ще бъде обособена поне една болница изцяло за пациенти с COVID. И поне една за лечение на пациенти без COVID. Това е поискал здравният министър от областните управители. До края на седмицата те трябва да дадат отговор кои са избраните лечебни заведения. Майя Димитрова с подробностите. Добър вечер, Майя. Здравейте! Стъпката се налага, тъй като преминахме границата от 600 заразени на 100 000 души население. В специално интервю за БНТ министърът обяви, че във всяка област ще има болница, в която ще се лекуват само инфектирани с коронавирус. Ще има и чиста болница, такава, която ще получат грижа всички останали пациенти, които не са заразени. Кога ще стане реално преструктурирането? За сега е ясно, че ще бъде най-рано следващата седмица. И още от днес от Министерството подкрепят промени в Закона за здравето, които предвиждат уведомяването за поставяне под изолация или в карантина заради COVID-19 да може да се извършва чрез SMS, по телефона или с имейл. Така здравните инспекции ще имат време да откриват повече заразени и контактни лица. Вижте повече. Близо 650 заразени на 100 000. Това показват данните към 15 ноември. И както здравният министър обяви преди малко повече от седмица, се преминава към следващата стъпка. Изпратено е писмо до всички областни управители в България, коя болница на територията на тяхната област може да стане за лечение на пациенти с COVID и коя да е болницата, която да е чиста. Отговорът трябва да дойде до края на седмицата. Избраните болници е необходимо да бъдат с достатъчен брой профили, така че да се гарантира пълноценното лечение на пациентите. Анализите показват, че за София ще са необходими поне 4500 легла. Според министъра, 4000 вече били осигурени, като в момента няма недостиг. А дали една болница ще бъде достатъчна? Не мисля, че една болница ще бъде достатъчна. Не мога да съм сигурен, че една чиста болница за София също ще е достатъчна, защото в София се лекуват и много граждани от страната. Останалите болници за сега запазват задължението да поддържат 20% от капацитета си за COVID пациенти. Според здравния министър е твърде рано да се коментира промяна в заповедта му. Ако аз в момента ви дам един категоричен отговор, той след две седмици може да се окаже грешен. Ние имаме стратегия как да се държим. Въпросът е, че ние не можем да прогнозираме какви ще бъдат числата след две седмици. От Националния статистически институт обявиха днес данните си за смъртните случаи, сравнени по години. Вижда се, че стойностите за есента на 2020 са отчетливо по-високи в сравнение със същия период предишни години. Трябва да се има предвид и, че последните две седмици не са включени в тази крива, а именно тогава имаме още по-голям скок в смъртността от COVID. От Здравното министерство все още обмислят дали да подкрепят промени в Закона за здравето, които отменят задължителното болнично лечение при COVID-19. Експертите, които в момента разсъждават върху този текст, считат, че ако отпадне това зумата задължително болнично лечение, това ще важи и за особено опасните инфекции. Вече има техническа възможност свободните болнични легла в цялата страна да са видими в реално време. Стига да се попълва съвестно. Именно липсата на такава електронна система силно затрудняваше линейките. Единната COVID система има такава функционалност, разработена от информационно обслужване. Въпрос на лечебните заведения е да почнат да качват в нея данните, за да се виждат в реално време. Заради високата заболеваемост се обсъждат и други мерки, които предстои да бъдат обявени.
Проследяването на телефоните на карантинираните е противоконституционно. Това обяви Конституционния съд, сезиран от депутати от Българската социалистическа партия, според които подобни текстове крият опасност от масово проследяване на голям брой хора. Контролът чрез мобилно устройство беше въведен през април, а мобилните оператори и доставчиците на интернет бяха задължени да предоставят на МВР информация за местоположението на карантинираните. България е готова с организацията на бъдещата доставка и съхраняването на ваксини срещу COVID-19. Това увери здравният министър Костадин Ангелов. Той получи две задачи от премиера Бойко Борисов и вицепремиера Томислав Дончев днес. Да планира как ще се имунизират хората срещу коронавирус, когато ваксините са готови, и да създаде противоепидемична организация на изборите и преброяването до година. България се подготвила още лятото за втората вълна на коронавируса, увери премиера. Имахме тази подготовка с защитните облекла, с респираторите, с медикаментите, с поръчките за антигенни тестове, ваксините. Сега е времето да помислите точно за това. След един месец или месец и половина, дай Боже утре, ако имаме ваксина, кога, къде, как, кого първи? Оказа се, че здравното ведомство вече има план. Ваксинирането ще е доброволно, за всички граждани ще бъде безплатно, които желаят. Премиерът поиска и по-строг контрол при спазването на мерките, включително и за носенето на маски. И с Мангъров дори съм се разбрал. Маската е нещо, което пази градски транспорт, магазин, на обществено място. Сега да речем и срещу фините прахови частици. Също пази. България ще създаде и COVID стандарт при предоставянето на социални услуги. Всички социални услуги ще получат средства за дезинфектанти, предпазни средства, включително ако се налага да се карантинира персонал, да се командирова персонал от едно населено място в друго. Общата сума, която страната ни ще усвои, е 240 милиона лева от паневропейските фондове, каза още министър Сачева. По думите и в момента вече се раздават 470 хиляди пакета храна за домакинствата в нужда. Премиерът днес коментира и предложението на депутати от ГЕРБ да бъде върнат подоходния критерий за плащането на детски добавки. Той разкритикува начина, по който това е било направено. По никакъв начин не трябва да се противопоставят едни на други структури. Високо ценим работата на българските служители в Министерството на вътрешните работи, затова в най-голямата световна, икономическа, финансова, здравна, ако щете и политическата, като гледате в Съединените щати, че още не се признават президентски избори, 15% увеличение на заплата. Премиерът обеща на полицаите и още 15% увеличение за до година, ако икономиката е в растеж. Въпреки това, полицаите и днес протестираха с искане за по-високо от предвиденото 10% увеличение. Пред парламента те разпънаха палатка, в която представиха изложба с снимки, показващи работата на служителите на МВР на първа линия в борбата с коронавируса. Ако исканията им не бъдат чути, в края на седмицата ще насрочат национален протест. Работа на КПП-тата през пролетта, връчване на предписания от РЗИ и транспортиране на заразени с COVID-19. Въпреки че полицаите официално не работят на така наречената първа линия, това са част от служебните им задължения, свързани с коронавируса. Не може да ми давате предпазен екип за патрула и да казвате той не работи на тази линия. След като вие сте го подсигурили и му е разпоредено, че трябва да отиде в зона с COVID, това коя линия? Протестната изложба показва работните моменти на полицаи от началото на пандемията. Колегите в белите дрехи най-често са в помощ на РЗИ и връчват постановления на карантинирани и болни. Другите колеги с зелените на метала извършват дезинфекция на сгради при нужда. Част от колегите с белите дрехи до линейките помагат на спешна помощ. А част от работата на полицаите остава скрита за хората извън системата. Скрито остава напрежението, скрито остава умората, която се натрупва. Полицаите отново казаха, че отказват увеличението на заплатите им да бъде за сметка на детските надбавки. Ние сме убедени, че нашето увеличение може да се получи без да страдат други хора или комфорта на гражданите. Това беше провокация. Дано не е била планирана. От Синдикалната федерация на служителите на МВР са готови да реагират, ако началници упражнят натиск за спиране на протестите им. Вчера имаше наченки, стопирали сме ги и се надявам да не се повторят, защото ако се повторят, вие ще бъдете уведомени незабавно с имената и снимките на ръководителите, които са го допуснали. Ако не бъдат изпълнени исканията им, полицаите обявиха, че ще се съберат на национален протест.
Президентът Румен Радев отказва да назначи бившия външен министър Даниел Митов за посланик на страната ни в Румъния. Това съобщи в денят започва по БНТ министърът на външните работи Екатерина Захариева. Причината, според нея, е политическа. Груба грешка от негова страна. Няма държава в света, в която да бъде предложен и изпратен бивш външен министър и да не счита това за чест. Тоест, аз считам, че няма как да направя по-добро предложение за Румъния от министър Митов. Варианти за по-безопасна среда в училищата. Учениците от 5 до 12 клас задължително да са с маски в клас. Около тази идея се обединиха синдикати и директори по време на среща с експерти от Министерството на образованието. В подкрепа на предложението са и данните от изследване на директорските организации. Какво се предвижда за най-малките ученици? Въпрос към Милена Кирова. Здравей, Милена! Добър вечер! За учениците от 1 до 4 клас също е силно препоръчително да носят маски в класните стаи, въпреки че след допитване, което е направено до техните родители, те са категорично против тази мярка в борбата с коронавируса. Учителите и директорите от своя страна, които също са били попитани относно носенето на маски в клас, казват, че учениците от 5 до 12 клас трябва да носят задължително предпазни средства в класните стаи, но и тук родителите са категорично против. Друга тема, която днес е била обсъждана в Образователното министерство, е тази, че решението за продължаването на учебните занятия в конкретни училища в цялата страна трябва да се вземат на първо място от общинските, както и от областните кризисни щабове, от РЗИ и чак тогава от самите училища и още по 10 допълнителни дни отпуск за всички от системата на образованието, които са се срещнали, които са прекарали коронавируса, повече вижте в репортажа. Да предпазят учителите. Това е целта на маските в клас за учениците. В момента процента на отсъстващите учители започва да става все по-голям и присъстващите ученици в училищна среда трябва да дадат една добра, спокойна среда на своите учители. В противен случай има опасност да нямаме не само присъствено, но да нямаме и дистанционно обучение. Къде как ще се учи? На практика, колкото училища има, толкова различни комбинации на присъствено и неприсъствено обучение може да има. Всяко училище има своята уникалност. Областните и общинските кризисни щабове са тези, които трябва да вземат решение как учениците в съответната област и община ще продължат да учат. От две седмици за Карина класната е детската и стая у дома. Причината – госпожата е под карантина и затова целият четвърти клас на училището и в Поморие има онлайн часове. Учим, обаче нямаме време толкова за писмени работи, колкото говорим повече. И сега часовете ми са съкратени. Аз предпочитам присъствено, защото ми липсва и госпожата и приятелите. Така само се чуваме, не мога да се видим наживо. Опитът от март-април показва и деца и учители са се справили с онлайн обучението. Аз като учител за по-малките деца мисля, че присъственото обучение не може да бъде заменено от това от разстояние. Естеството на работа е такава, че нали, изисква някои неща да се покажат нагледно, все пак учениците са малки. От понеделник учениците от 5 до 12 клас в Пловдив се връщат поетапно в клас. Всеки директор трябва да изготви график за присъствено и неприсъствено обучение до Коледа. Близо 75% от родителите смятат и искат точно такова комбинирано обучение. Вече месец гимназистите учат от вкъщи. В 8 клас големия процент изучават интензивно или разширено чужд език. Смятаме, че е редно те да се върнат в училище. В 90 клас пък учениците трябва да имат външно оценяване, в 12 клас държавни зрелостни изпити. А всяко решение е предпоследно, защото зависи от COVID-ситуацията. Студенти от Великотърновския университет заместват учители, които са в болнични. Третокурсници и четвъртокурсници влизат в училищата, където отсъстват учители. Студентите ще бъдат пренасочени да преподават не само в областта, но и на други места в страната.
Петя Дончева е студентка в трети курс в Великотърновски университет и учи английски и немски език. Днес за първи път влезе в училище Бачо Киров в Великотърново като преподавател по заместване. Не отричам, че наистина ми беше доста притеснено, но пък трябваше да се случи това нещо, защото няма учители. Смятам, че ще успея да се справя с децата и даже вече сами това ми е трети час, доста добре се разбираме с тях. В училището в момента отсъстват 12% от учителите, а на тяхно място в класните стаи влизат 8 студенти. Видяхте как заместник директорите подготвят тези колеги, за да могат да влязат в час. Дават им указания, развиват заедно уроците, подготвят ги, това е труд. Студентите смятат, че за тях това е шанс да развият уменията си. Това е една много голяма възможност, която ни предоставят училищата в Велико Търново. Имаме възможност да помогнем на учителите. В момента над 40 възпитаници на Великотърновски университет, които имат отличен успех, имат готовност да влязат в час като заместващи учители. За съжаление, първи случай на заразени с грип и коронавирус едновременно. От около 20 души изследвани с комбиниран тест в София, трима са дали положителни проби и за COVID-19 и за грип, съобщи за Посветил нас вирусологът професор Радка Аргирова. Грип в България вече има, твърди професор Радка Аргирова. Трима души са, от които изолирах едновременно грип А и COVID-19. Още не е ясно как протича заболяването при хората заразени едновременно с грип и коронавирус. Тримата положителни са изследвали по собствено желание и били в задоволително общо състояние. Това е PCR как? Няма по-достоверен от него. Не е рано за грипа, съвсем нормално. Рано е за пика на грипа. Пика на грипа идва обикновено в края на януари, началото на февруари всяка година. Лични лекари твърдят, че е невъзможно да различат коронавирус от друго респираторно заболяване при преглед или консултация по телефона. Реагираме за всеки човек, който е с симптоми за остро вирусно заболяване, все едно, че той е болен от коронавирусна инфекция. Единствената възможност за доказване на инфекция е тест, но малко хора се изследват. Една от причините е, че тестът е скъп и те трябва да си платят и лекарствата. Според вирусолозите, тестът за грип е препоръчителен. За COVID-19 обаче трябва да има масово изследване. Не знам дали сме стигнали върха на тая епидемия. Според мен още ще отиваме нагоре. Толкова голям брой заразени. Те ще заразят други хора и още числата ще увеличат. От Националния център по заразни и паразитни болести не потвърждават, че у нас има случаи на грип. 96-годишна жена пребори коронавируса. На 15 ноември тя дори празнува рождения си ден в COVID-отделението на столичната първа градска болница. Райна е на 96 години. Работила е като фармацевт. Дъщеря е хирург в столичната първа градска болница. В началото на ноември дала положителен резултат за COVID-19. Върнах се вкъщи. Ние сме си отделно с мама. И решихме на другия ден да я заведа в и не за изследване на COVID-а. Доказа се, започнахме терапия през устата. Няколко дни по-късно Райна колабира. Рентгенът показва тежка двустранна пневмония. Налага се хоспитализация. Дъщеря и също е приета в болницата. Не съм се оплашила, не. Не съм се оплашила. Искам на хората да кажат, като почувстват нещо, да отиват при лекарите и да се види какво им е, за да ги лекуват. Майка и дъщеря се лекуват заедно и успяват да отпразнуват рождения ден на Райна в болницата. Много хубаво. Мъже, жени, всички да ме изпратят. Торта купих и ги почерпих. Персонала и се радваше и имах чувство, че се стараеше да й покаже. Но пък тя не се изстракуваше. Райна планира почивки за внуците следващото лято, а дъщеря ще се върне на работа в болницата в началото на декември. Не е изключено да влезе и в COVID-отделението. Този път за да лекува. Тревожна статистика в Световния ден на недоносените деца. По данни на фондация Нашите недоносени деца, 15 милиона недоносени бебета се раждат всяка година в света. В България те са около 6 000. Данните показват, че почти една трета от недоносените бебета получават тежки увреждания, като детска церебрална парализа, ослепяване, тежки белодробни проблеми. За силата на духа и вярата в малките герои, разказва Цанка Николова.
Любов в грамове и свят голям малко повече от шепа, но за някои хора това е достатъчно, за да бъдат щастливи. Следващия живот. Виктория се ражда едва 2 кг 480 грама, прекарва 10 дни в кувьоз. Разказахме ви историята и преди година. Тогава още не можеше да ходи. Изучаваше света само с поглед. Днес не спира да тича и да играе. Продължава да ни радва и да ни очудва с своята сила, своята борбеност. Тя ни научи да бъдем и нас силни, но това, което сме изживяли, няма как да се опише с думи. Родителите на недоносени деца имат сходни съдби, а децата на семейство Делеви и семейство Михайлови са и с общо име – на победител. След първата си глътка въздух, Виктория прекарва 28 дни в болница. 7 от тях са в кувьоз. Имах 2 пъти възможността да я видя. Майка и беше всеки ден там. Хранеше я тежки 28 дни. Родителят има ключова роля в живота на бебетата след раждането, особено на недоносените, смята Татяна Митова. Родителят трябва да има досег, да може да вижда, да говори, да докосва детето си. То познава гласа на майка си, познава гласа на баща си още от утробата, а изведнъж то попада в една болнична стая, в която има безкрайно много апаратура, различни звуци, но нито един от тях не е познат. Днешният ден е повод да се запознаем с проблемите на недоносените бебета. Но те, което е изписано, има много повече чисто медицински грижи до края на първата година, година и 2-3 месеца, които включват рехабилитацията и посещения на различни специалисти. Т.е. те трябва да се гледат като всички останали деца, да могат да играят, да падат, да стават, а не да бъдат безкрайно много обгрижени. Първите месеци за всяко семейство с недоносено бебе минават в надежда и молитви. Страхът и трудностите се редуват с щастието, всекидневно. Когато я гушнах за първи път, това са много щастливи моменти. Всеки момент с нея ми е щастлив. Когато за първи път каза татко, нали, татко, това са моменти, които не забравими. И така, всяка минута изкарана с децата за родителите е богатство. И всеки ден е празник на волята за живот и силата на малките герои. Един куриозен случай от Враца. Мъж подпали колата си по обяд в центъра на града. Първо той блъсна от бариера и нахлул в пешеходната зона с автомобила си, спрял го до входа на общината, полял го с бензин и драснал клечката. Колата пламнала и в този момент пристигнали полицаи от районното управление, което се намира на метри от там. Разбесналият се мъж се опитал да полее с бензин и тях, но те успели да го спрат. Пострадал е само един полицай. Мъжът е без обгаряния, задържан е в арест. Според първоначалната версия, той бил разгневен, защото снощи репатриращ автомобил вдигнал колата му заради неправилно паркиране и трябвало да плати глоба от 50 лева. Очевидци станали всички служители на общинската администрация. Видяхме запарени автомобил на жител на града, който е пробил бариерата. Самият факт за мен е акт на тероризъм, който трябва да бъде бързата процедура и този човек си получи заслужено. Ще работим с него да видим какви са мотивите му за това нещо. При опита за задържане същия тръгна към колегите и един бе залет с бензин. Към света. Ураганът Йота, който достигна максимална 5-та степен, удари района на Централна Америка с ветрове със скорост 260 км в час. Стихията премина по пътя на Ета, ураганът, който преди 2 седмици отне живота на повече от 200 души в същия район. Поредни урагани не удрят на едно и също място. Надеждите на хората от Никарагуа не се оправдаха. Йота връхлетя пострадалите от Ета селища и удари още по-силно от предишната стихия. Йота се движеше към града. Ако бяхме останали там, със сигурност щяхме да умрем. Там вече няма какво да ядем. Всичко е унищожено. В някои райони на Никарагуа Йота отнесе покриви, изкорени дървата и срути постройки. Силата на урагана започна да отслабва, но метеоролозите предупреждават, че стихията все още е смъртоносна. Сега се движи към Хондурас. Очаква се до часове да удари страната. Йота премина и през Колумбийски острови. 98% от инфраструктурата на остров Сан Андрес е разрушена. Домовете на повече от 5000 души са унищожени. Това е стихия, каквато нашата страна никога не е виждала. За часове този климатичен феномен се превърна от тропическа буря в ураган от 5-та степен. За 2020 това е 13-ти ураган, който връхлита Централна Америка. И първият от почти век ноемврийски ураган, който достига 5-та категория.
Капсулата Дракон на американската част на компания SpaceX се скачи с Международната космическа станция. След 27 часов полет, астронавтите от Дракон бяха посрещнати на Международната космическа станция от двама руснаци и една американка. С капсулата пътуваха трима американци и един японец. Те ще прекарат на станцията 6 месеца. Четиримата астронавти са първият екипаж, докаран до станцията чрез напълно сертифицирана търговска система за транспортиране на хора. Близки приятели се простиха символично днес с генералния директор на Българската телеграфна агенция Максим Минчев. Талантливият писател, журналист и публицист си отиде преди два дни на 67 години пред сградата на БТА. Колегите и приятелите му се сбогуваха с него и се разписаха в поставената книга за съболезнования в негова памет. Президентът Румен Радев удостои с почетния знак на държавния глава Даниела Кънева, професор доктор Лилия Райчева и Милен Гетов. Отличията са за техния значим принос към българската журналистика. Знаковите личности имат сериозен принос за развитието на българската национална телевизия. Даниела Кънева прокарва нови пътища в БТА и БНТ с емблематични репортажи, интервюта и филми от горещите точки на света. Професор доктор Лилия Райчева е сред най-авторитетните журналисти и преподаватели, автор, режисьор и продуцент на култовото предаване «Минута е много». Милен Гетов пък оставя сериозни следи и като драматург, и като режисьор с над 100 игрални и документални филма, рубрики и репортажи. Създателя на предаването минаха години. Техните професионални качества и постижения са безспорни и известни на всички. Защото в тази професия нито провалът, нито успехът могат да бъдат скрити. Защото журналистът работи пред очите на цялото общество. Надявам се младите колеги, а пък и ние още докато ни има, защото професията ни е доживотна, по някакъв начин да показваме на хората, че цялата Вселена и човека са двупосочна история, да ги накараме да се държат към светлата страна на живота. Поезия в метрото за пета поредна година. Отнес до 20 декември стихове на 13 европейски автори ще ни посрещат на станция Орлов мост и в някои влакове. Инициативата е на Полския институт и литературен вестник и продължава до 20 декември. БНТ е медиен партньор. Поезията излиза от книжните страници и ни прави компания в метрото. За пети път инициативата «Поезия в метрото» се разгръща, но сега с една особена сила на думите, от която имаме нужда. Да, убедена съм, че е така. В този труден момент, в тази епидемия, която е обхванала целия свят, имаме нужда именно от такава подкрепа. Всеки културен център избира своя представител. Класици, големите имена на новото време, млади автори, различният поглед към света ни посреща в метрото. Полша се представя с един от най-превежданите и награждавани поети Тадеуш Домбровски. Стиховете са събрани на метростанция Орлов мост, а във влаковете ще ги видим и на оригиналния език. Мисля, че все пак всеки акцентира върху това да има повече картина, да има образ в тези стихотворения. Дори хора, които не са изкушени от поезия, могат да видят, че в нея могат да намерят опора, утеха, надежда. Така че мисля, че е много точен момента. Ето и посланието на Амелия Личева, което ще срещнете в метрото. Здрави ли са корените? Държиш ли се живот? Има ли за какво? Има ли за кого? Следва времето с Павлета Тързийска и спорт с Цветия Брашева. Още новини ще намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Хубава вечер от нас. Довиждане!